Вили Казасян, диригент на естрадния оркестър при Комитета за телевизия и радио. Какво е за вас мелодия на годината? За мен като изпълнител мелодията на годината е един от най-леките фестивали. Песните са записани, дори филмирани. Не остава нищо друго, освен като вас, зрителите, да участваме, да ги следиме отблизо и да се радваме на хубавите песни.